Здравейте всички, добре дошли в новия епизод на Overwatch. И... пускаме! Днес отново, познайте кой гледаме, да се спек гледаме. Да видим. О, много добър кил, преди да го флашнат. Този път играе на Мираж за Съспект. Добре, застанал на позиция. Да се кашира някъде, докато неговите изчистват. Тук медик му беше върху... Доста странно местене на мерника беше това. Поне според мен. Имах чувството, че сякаш го проследи през стената. Но все пак това беше само първи рунд, който можахме да видим. Сега ще видим още. Да видим дали нещо ще види друго да се спит, което. Да постоят, да видим сега ако седи още тук. Добре, смоква, флашка. Направи го още преди те да дойдат. Не знам дали ги е чул, че са долу, но чака така в доста интересна позиция, при положение, че не гледа мидъл в момента, може някой да му излезе от мидъл. Но той е доста конфидент, че... Да, тук вече би трябвало да чуе смолка. Че нещо се смолкна и най-вероятно ще ходят към шорт или нещо такова. Убива още един. Видя и втория всъщност. Не знам дали се отборника му помогна да му, нали, за втория. Но... сега ще видим. Тук може би се досетил, нали, за какво става въпрос. Доста бърза реакция беше това всъщност. В смисъл не, беше гордо окей, как се замисли сега. Да видим. Добре, изнесаха го. Не знам, що са го рапортнали. 4 от 4 е нашият заподозрян в момента. Мишката се движи като абсолютен идиот. Имам чувството, че сензитивитето му е... Също няма никакъв какво говоря в момента. Нека просто гледаме какво се случва. Тук им направих тила на врага, обаче като замислите, един от неговия отбор е умрял, така че нормално да са минали от тук. Направя правилното нещо. И тук излезе на нож, не знам що. Може за това неговият отбор да са го репортнали? За тази простотия с ножа? Макар че не е кой знае какъв гриф всъщност това. Да, знам, може би иска да ги настигне. Нямам никаква идея. Това беше... Това при мен изглеждаше въобще... смисъл... Това е тъпотно на Overwatch, че... реално не можеш да прецениш реакцията на играча дали е... така, подозрителна. Дали е прекалено бърза. Просто самия реплей не е точно така както трябва. Нормално това беше, все нормален кил. Това на мидъл беше прекалено бързо. Добре, тук ротейтна. И дали сега ще знае, че долу там. Знае, че долу там. Това е много странно. Добре. Може да го видя от неговия отбор. Съмнителен е. Доста съмнителен този играч. Мисля, първият рунд беше така доста съмнителен поне за мен. Не знам дали мерника му просто по случайност е бил насочен там, но беше така доста странно. Но пък тук от друга страна само си насочи мерника някъде на случайно място в смолка. Ако играе с лоухак, много добре го прикрива. Ето тук отново... Добре, на флашката добре реагира. Тук не уби никой. Видя му ръката обаче, нормално да спряме. Значи има още там някой и не успява го цели умря. Контратери си, че го взема този рунд. Естествено е нов 3. Добре. Аутоснайпер! Може и затова да са го репортнали. Може и затова да са го репортнали. И аз честно казвам, бих репортнал някой нещастник, който цяла игра играе с аутоснайпер. Но той дори не успя... What? Оцели само един човек.
Като и цяло игра с АВП. А, окей, вече се научи как да стреля. Но това беше окей, добро място, на което погледна. Дали този от дясно ще го види? Мен това ми е много интересно. Добре, вече има как да знае, че има някой дясно. Да, този кил беше заради информация. Не знам, защото от него добър се показа пръв. В смисъл, ако беше да съспект пръв и ако беше видял, вече ще съм сигурен, че е лоу-хак. Но той изчака от него добър да пикне, явно е абсолютен джърк. Но все пак той беше с снайпер, има право да изчака, като се замислите така че. Този смог беше абсолютно излишен. Окей. Пушкат бета в момента терориста, ако гледате на мапа. Би трябвало да ги чул вече. Добре, що не дървижа пичага. Сериозно. Това ще е добър хед. Питам се да гледам за начинът на стреляне, дали е някакъв много съмнителен. Мисля, ако имаше aim hack, щеше да ги изнесе поне 3-4 в апартамента, той би само един човек и стреля два куршума, което съвсем доказва друго. Ето тук обаче отново ротейтва веднага. В смисъл, в момента остават бето без никой. Терористите, ако бяха фейкнали в този момент, ще да бият просто. Добре. Оттам по принцип почти винаги се показва терорист, така че нормална позиция, нормално място, на което да гледа. Тук драпа вече. Аз бях терорист, ще го чуя. Мисля, че този Спарол го чу. Да, чу го и се опита да го флашне, но се флашна сам идиота. Едно в 4, ако ги изкара... Не ги изкара. Сега обаче да ви кажа едно нещо за това. За Overwatch. Че за да избера някой да е хак, трябва аз да съм 100% сигурен, че този човек играе с хак. И не мога да избера, че е с лоу хак. Смисъл, ако беше с лоу хак, според мен с аутоснайпера щеше да ги... Направо щеше да ги изнасили в апартаментите, защото щеше да види, че са 5 човека и да дърви яко. А той в този случай просто изстреля два куршума и уби един човек. Единия път даже само оцели един, не уби нито един. За aim assistance не мога да го... Със сигурност не мога да го репортна. За vision assistance може би само първи рунд, така ми беше леко съмнителен и още един момент там с АВП-то на мидъл. Но не смятам, че... Нали... Едното може да има обяснение. Нали, това с мидъл заради тиковете на сървъра. А и също и това на онсайта може да се... Обясни при положение, че просто е сложил мерника на случайно място там, често се случва, и после просто го уби. Няма някакво сериозно доказателство, че играе с лоу хак. Смисъл, според мен трябваше направо да ги унищожи, ако играеш с лоу хак. Ако играе всъщност и го прикрива, добре го прикрива, не знам. Смисъл, не мисля, че имам достатъчно доказателство да го репортна за... да го банна за Vision Assistance. Няма BunnyHop скриптове, това спид хакове, някакви такива глупости, грифинг, не. В смисъл, когато трябва да репортнем някой за грифинг, трябва да е нещо наистина много сериозно или да нарушава компетитив играта по някакъв начин, докато той играеш с оръжие, всички оръжия са позволени в компетитив, в смисъл аутоснайпер да дразнеще, но не мога да го банна за това. Но вас ножа беше просто единичен случай, негова грешка, така че не е нещо нарочно, което да провали играта. Така че събмитвам, надявам се да одобрите решението ми. Това е всичко от мен и чао!